не, не трябва. Нали така? Не, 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 казах и нали единствено гуми трябва да сменим и нищо повече. Не трябва нещо да ходим по други места и така нататък. Тя вика да. И тя вика, не, не, само да сменим гумите. И така, как трябва да се случи и така. Както и да е, или ще звънне пак, ама не, аз и мисля, че я убедих да се свали положението. В смисъл, казах и нали, какви са удобствата, това, това вика много по-лесно и за нас, и за вас в бъдеще и така нататък. И тя вика, супер добре, сега ще вие как да си организирате това и така. А то е масло ли тече? Аз по мен не съм запознат, вие се занимахте с тази кола. Аз мислях, че е само такова, доколкото разбрах. Само антифриз. Ясно ми, дано тия са читави си от това. Звънка и виж, ако може е сега да я изстреляте, тя поне беше на Драган Цанков някъде, нали? На Интерпрет. Еми, ако може да я качите вие, за 5 минути ще я качите до това. До Божо. И така, айде, чуваме се.